Когато бизнесът ви не върви, когато нямате клиенти, нямате приходи и касата ви стои празна. Това наричане е за вас. Наричане против спряна търговия и заключена с магия кесия. Това е част от предстоящата ми книга "Живите нишки на времето". Събрала съм всички ритуали, наричания и магически практики за вас. Здравейте, добре дошли в моят канал. Казвам се Елеонора Недялкова, позната съм като графиня Дюшерки. Аз съм вашата лечителка-знахарка. Днес това, което ще ви споделя, е в резултат на многобройните запитвания в канала във връзка с спиране на бизнес, спиране на приходи и това наричане е записано от мен, от старите знахари и лечители, като наричане против спряна търговия и заключена с магия кесия. Това, което ще ви разкажа, не е история, не са легенди, била съм свидетел на това и съм го виждала неведнъж. За съжаление, се е случвало многократно да има много хора в магазина, в търговията, но никой нищо да не купува. Имат пари, но излизат без да оставят в касата приходи. Това нещо има решение. Винаги съм казвала, че каквото се върже и заключи, винаги може да се развърже. Така, започваме със самия ритуал. Кога се прави? Винаги при намаляваща луна. Използвайте събота вечер, защото това е след залез. Целта е да се развърже, да се унищожи. Когато луната се смалява, тогава се смалява и силата на злото. Какво ви е необходимо за самия ритуал? Да намерите мълчана вода. Има достатъчно информация как се създава. Трябва с изгрева да я вземете и да я подготвите за ритуала. Пукана сол. По същия начин има достатъчно указания как да се направи. Сурово яйце е моята препоръка винаги да бъде домашно. Необходими са ви стрък бял пилин или седевче. Това са билките, с които ще изчистите. И след това турбичка, в която ще сложите просо, сол и босилек. Много е важно турбичката да бъде ленена, да бъде памучна или конопена. Това са материите, които ви позволяват да имате берекет. Какво е необходимо? Започваме стъпките. На първо място, когато започвате ритуала, пак уточнявам, прави се в събота след залез. Значи трябва да се измете самото помещение. Взимате жива метла, истинска метла. Търговското помещение се измита отвътре навън, от прага към улицата. Моята препоръка е: не ползвайте стара метла, а използвайте нова. Какво е необходимо да наричате докато метете? Да не е тук злото, да не е тук теглото, който го е метнал пред него да се върне. По пътя си да иде тук да не се връща. Както метла измита, така търговията да е чиста, както пепел се пръска, така злото да се пръсне, както казах, тъй да стане да бъде. След метенето метлата се чупи и се изгаря в последствие в една от стъпките. Идва втората стъпка – измиването. С мълчаната вода измивате прага от ляво надясно. Прагът винаги е вратата. Вратата изчиства и измива. Следващата стъпка е яйцето. С яйцето търкаляте по ъглите и прага. Тихо, в кръг, да събира каквото е невидимо. После го завивате в плат и го оставяте на кръстопът. Следващата стъпка. Това е солта. Трябва да посипете в четирите ъгъла на помещението с пукана сол. Солта е печатът. Тя затваря пътя на злото и ви пази. Следващата стъпка. Да се прекъди. Вземате стрък пилин или седевче. Избирате едно от двете, което ви е по-лесно достъпно, и двете билки изчистват. Значи запалвате билката и обикаляте място по посока на слънцето от прага до прага. Какво е необходимо да казвате докато кади? Който връзва, вързан да бъде, който праща при него да се върне, чуждото зло назад да иде, нашето добро напред да излезе, който въглен гасито и злото да угасне, както яйце поемата и злото да се събере, одето дошло там да се иде, от потърпевшия да се развърже, тук пътя да е чист, кесията отворена, търговията жива и здрава, както рекохте и да стане да бъде. И последната стъпка, това е изгарянето. Събирате всичко, което е останало от обрата. Яйцето, солта, огарките, пепелта от билките, метлата.
Всичко, което е останало, го слагате в един парцал, чист и неизползван, завивате всичко в него. След това си правите малък огън от трънки, шипки или глогинки. Това са клечки, които ще запалите. Бодливите храсти са пазители, затова е необходимо да бъдат точно от тези билки. А огънят, знаете, е най-големият чистач и връща всичко, което е направено. Какво казвате докато гори? Огън да го изгори, земята черна да го прибере, изкри вятъра да го разпиле, чужото зло да изгори, чужда ръка да се стопи, чужда дума да се задави, да млъкне, нашето да пребъде, нашето да остане, нашето да се множи. Както рекох, тъй да стане, да бъде. Това е печатът на ритуала, с това се завършва. Чуждото зло се връща назад при този, който го е изпратил. Нашият труд и търговията ни да останат чисти от зло, да са живи като огън, да е пълно с клиенти и пари, да расте и да се множи всеки ден от тук нататък. Какво правите? Завършека. Взимате пепелта от огъня, което е останало, без да го пипате, го оставяте на кръстопът. Не се поглежда назад. А в търговията оставяте турбичката за защита. Слагате шепа просо, за да може злото, докато иска да ви направи зло, да преброи просото колко са. Щипката сол, това е за да ви защити, и листата босиляк да имате благословие за пари. Слагате я зад вратата, да не се вижда от човешките очи. Тя пази. Клиентът идва, когато пътят му е отворен. Парите звънят, когато ръката е благословена. Така да бъде от тук насетне. Това, което мога да ви препоръчам, ако не успеете да се справите с наричанията, може да посетите блога ми и там ще намерите пълния ритуал. Благодаря ви за търпението, пазете се и бъдете здрави!